Скочи сърцете горе, скочи сърце в страни, скочи сърцете горе, страни и горе, страни и горе. Отново Габрово става притегателен център за хората, които обичат хумора и хумористичното изкуство. Радвам се, че всички вие сте дошли, за да можете да видите творчеството, изразено в повече от 700 творби на автори от 55 страни. Това е едно голямо богатство, което не се вижда всеки ден, което не се вижда често не само в България, а и по света. Има много конкурси за хумористично изкуство, но обикновено това са конкурси за карикатура и за смешна фотография, които също са хубави конкурси. Но искам да ви изтъкна, че Биеналето обединява всъщност 6 конкурса. Това е конкурс за карикатура, който тази година е под надслов Протестиращия човек. Протестиращия човек може да протестира за много неща, знаете. Да, чувам. Имаме също раздел графика, живопис, скулптура, смешна фотография и плакат. Във всеки един от тези раздели много от нашите съорганизатори, които са Община Габрово, Министерство на културата, Министерство на здравеопазването, както и нашите съмишленици и спонсори. Сега почвам да ги изреждам и ако пропусна някой, много ще ми се разсърди. Започвам с скални материали АД Русе. Видях го господин Терзиев, обаче в този момент той се е преместил и не му срещам погледа. Я да си вдигни ръката. Ето го! Така. Национален парк Централен Балкан, Габрово. Фотографски системи АД, ООД София. Там беше господин Драгиев, видях го. От габровците подкрепят ни Lions Club и Rotary Club Габрово. Също сдружение Планета Габрово. И кого пропуснах? Не знам. Горе са написани наградите, мисля, че изчерпах. Някой ми подсказва или не ми подсказва? Искам да ви кажа, че светът е оцелял, защото се е смял. Това мото, което някога безсмъртния вече Радой Ралин ни завеща и то стана патентовано мото на Дома на хумора. Събира всеки 2 години творци, участници, любители, ценители, спонсори, спомоществователи, приятели, колеги от други културни институти в страната и по света. Искам на всички да благодаря за това, че са тук, за това, че проявяват интерес, на наградените честито. И сега заповядайте в зала 3, която от 1 април се казва Стефан Фартунов, кръстена е на нашия първи директор и основател на Дома на хумора. Там ще бъде церемонията по награждаването на лауреатите. Ще бъде тържествено, така че надявам се, ще се забавлявате. След това 4-те етажа на Дома на хумора са на ваше разположение, можете да ги разглеждате цял ден. Благодаря и заповядайте! Мъдна хумора и сатирас. Пак е пролет и пак е май и под покрива на дома са събрани фантазиите на творци, хумористи и сатирици от цял свят. Настоящата година е наситена с много събития, посветени на важни за историята на града годишнини.
Тържествено отбелязваме 155 години от обявяването на Габрово за град и 80 годишнината на един от символите му, поставянето на скулптурата на Рачо Ковача на скалата в река Янтра. Важна е годината и за нашия музей. Останал бездомен цели 3 години след основаването си, през 1975 година, т.е. преди 40 години, на този ден домът официално отваря врати за посетители и посреща гостите и участниците във второто международно биенале на хумора. През изминалите години гости на Дома на хумора и на биеналето са били изтъкнати творци от всички краища на света, дейци на изкуството и културата, политици и журналисти, български чуждестранни любители на хумора, пътешественици и туристи от цял свят. Вече сме в очакване на 3 милионния посетител, а междувременно биеналето навърши 22 издания. Заслугата за отсяване на най-добрите творби в конкурсните раздели е на журитата, съставени от професионалисти и бивши лауреати на биеналето. Не е била лека тяхната работа през тези 22 издания, защото са прегледали повече от 64 000 представени творби. За тези 22 издания на биеналето са участвали със свои творби 11 500 творци от 173 държави, връчени са 500 награди, 26 са лауреатите на голямата награда Златният езот. И днес биеналето продължава да открива млади таланти, да поощрява млади творци, да дава признание на утвърдени майстори, да обединява творци от различни държави, да създава дълготрайни приятелства и контакти. Тази година се радваме на нещо ново. Международното биенале вече си има запазен знак, регистриран в патентно ведомство. Логото е дело на нашата колега Йорданка Шиякова, ръководител на отдел изобразителни изкуства и експозиционна фондова дейност в Дома на хумора. Видяли сте логото, което виси над входа на музея. Същото вече ще краси и корицата на албум каталога на биеналето. Светът е оцелял, защото се е смял. Под това мото, днес за 22-ри път, се дават среща изтъкнати майстори и прохождащи таланти в благодатното поле на хумора. В залите на дома са изложени творбите от 6 конкурсни раздела – карикатура, графика и рисунка, живопис, скулптура, фотография и плакат. А поводът, който ни е събрал в тази зала, е най-хубавият и дългоочакван момент – връчването на наградите. Но всичко по реда си. Бих желала най-напред да ви представя наши официални гости, които уважиха поканата ни и днес са тук с нас на това тържество. Председателят на Организационния комитет на 22-ро международно биенале и кмет на община Габрово, госпожа Таня Христова. Председателят на Общински съвет Габрово, госпожа Лена Георгиева. Областният управител на област Габрово, господин Николай Сираков. Нашето тържество уважи и заместник министъра на Министерството на туризма, доцент доктор Надя Маринова. Особено се радваме, че тук е и председателят на международното жури на 22-ро международно биенале, професор Тодор Варжиев. И най-много се радваме, че тук е първият лауреат на голямата награда Златният езот, авторът на забележителните скулптури в парка на смеха, големият приятел на Дома на хумора и почетен гражданин на Габрово, професор Георги Чапкъвов. Сред нас е и почетният консул на България в Източна Фландрия, Белгия, господин Филиван Инпе. Съветникът по културните въпроси при посолството на Русия в България, господин Кирил Ламбер. Сред нас е директорът на Италианския културен институт в София, госпожа Луиджина Пеги. Тук са и депутати от Габровския район, имаме делегации, художници от Иран, от Белгия, от Германия, от Швейцария, от Русия, също и гости от побратимените на Габрово градове. Лауреатите на награди ще имат удоволствие да бъдат поздравени от едно забележително габровско струнно трио,
Христофор Михайлов, Евелин Вълков, Елена Вълкова. Ще да чуем техни изпълнения по-късно. А сега, от името на домакините, приветствие към гости и лауреати ще поднесе директорът на Дума на Комуре Сатирата, госпожа Татяна Цанкова. Здравейте, скъпи приятели на хумористичните изкуства! Добре дошли, госпожо Христова! Добре дошли, госпожо Георгиева! Добре дошли, господин Сираков! Ваши превъзходителства! Добре дошли на всички спонсори, хора, които дават награда, не просто защото ни обичат, а защото обичат хумористичното изкуство и искат то да се развива. Наистина преди 40 години съм съвременник на откриването на този дом на хумора за неговата публика. Това беше знаменателно събитие. Тук дойде да го открие първия държавен ръководител тогава. Знаете, това беше Тодор Живков. Той доведе тук и целия дипломатически корпус, за да види чудото сътворено в Габрово. Защото Габрово е град, в който наистина стават чудеса. И тези чудеса вървят през годините, стават и днеска. И може би за това всички магове и хора, които сътворяват чудеса така пред публика, избраха и Габрово за свой град. Така се обяснявам аз поне нещата. Мисля си, че за толкова години Думът на хумора наистина е станал нещо като визитна картичка на нашия град. А когато говорим за хумористични изкуства, се лаская да мисля, че той е визитна картичка на цяла България. Самите творци, пък и отзивите, които четем в чужди преси, съобщават, че искат с големи букви да отбележат в своята биография, в своите CV-та, участието си и награждаването си в конкурса на Биеналето. Надпреварата наистина е ожесточена, бих казала, затова ще чуем и председателя на журито. Всички журита до сега са били затруднени, защото наистина тук се състезават творби, които заслужават вашето внимание. Аз бих искала да пожелая и в бъдеще да се запази Биеналето като нещо, което е габровска марка, габровски патент. А щом е габровско, значи в него има винаги вложено и нещо в повече. Габровци обичат да бъдат прославени, защото знаят, че славата носи пари, носи имидж, носи дивиденти. Това от мен. Искам обаче да ви прочета част от пристигналите поздравителни адреси от министъра на културата Вежди Рашидов, който пише, че ни поздравява по случай откриването на 22-то международно биенале, че за него това е най-мащабната международна проява в областта на хумористичното изкуство и е обиталище за творци от целия свят. Той смята, че през годините биеналето се е утвърдило като стойностно събитие в художествените среди и че модното светът е оцелял, защото си е смял, обединява стотици творци. Той подчертава, че всяко следващо издание увеличава броя на участниците и творбите, което е безспорно доказателство за професионализма на екипа на музея Дом на хумора и сатирата. Благодарим на Вежди Рашидов. Имаме приветствие и от министъра на здравеопазването доктор Петър Носков. Знаете, че Министерството на здравеопазването заедно с община Габрово и Министерство на културата са съорганизатори на биеналето. Доктор Петър Носков и неговото министерство дават специални награди на творци в биеналето, както подкрепят и Благолаш. Доктор Петър Москов
затвърждава готовността на Министерството на здравеопазването да съдейства на всички инициативи, които са пряко или косвено свързани с предотвратяването на вредните навици и популяризирането на здравословния начин на живот. В тази връзка той твърди, че винаги ще има подкрепата на Министерството и на Дома на хумора за тази престижна и мащабна проява, каквато е Международното биенале. На всички вас, пише той, организатори и наградени, пожелавам здраве, щастие и още много творчески успехи. Продължавайте да пазите габровския хумор жив и здрав и нека никой от нас не забравя, че светът е оцелял, защото се е смял. Поздравителен адрес имаме и от Даниела Везиева, заместник министър на икономиката. Тя пише, че благодари за отправената любезна покана. Не е могла да дойде лично, но пък ни поздравява. Казва, че Домът на хумора е уникален културен институт за хумористично и сатирично изкуство с международно и световно значение. Казва, че във всяко наше изложение тя вижда повод за откриване на красотата в живота, която ни заобикаля и която никак не бива да забравяме в забързането си ежедневие. Използваме този повод, за да отправя чрез вас, уважаема госпожо Цанкова, и към всички участници в биеналето и лауреатите, и към всички гости, пожелания за много здраве и успехи. Нека празничните дни бъдат повод за самочувствие, радост и настроение и, както казват габровци, вече ни цитират, както се вижда, когато по света за нещо започне да се говори, Габрово, то вече се прави. Е, повече няма да говоря, всичко е казано, защото когато другите говорят за нас, вече трябва да се и поласкаем. Благодаря ви за вниманието. И понеже започнахме с поздравления от различни министерства, искам да дам думата на доцентор Надя Маринова, с кратко приветствие от името на Министерството на туризма. Заповядайте. Здравейте, скъпи дами и господа, драги гости, най-вече драги творци. Изключително ми е приятно днес да бъда тук с вас в този празничен ден. При откриването на това уникално продъсни биенале международно 22-ми издание. Всъщност днес разбрах, че дори дома е на толкова години, колкото съм и аз самата. Всъщност, оказахме се набори. Така че няма нужда да ми задавате въпроса на колко години съм. Разбира се, седейки по този хубав фасов, светът оцелял, защото се е смял, бих искала да пожелая на всички много усмивки пред днешния ден и най-вече на участниците много успехи и да обещая, че в другата година Министерство на туризма ще се включи в награждаването за една хубава награда на избраните творци. Желавам успех на всички! Благодарим на госпожа Маринова, хубава вест донесе. А сега има думата председателят на Организационния комитет на 22-ро Международно биенале и кмет на община Габрово, госпожа Таня Христова. Заповядайте. Добър ден на всички и честит празник на всички габровци, гости на Габрово, близо и далеч. След толкова много приветствия, не знам дали ще мога да бъда достатъчно оригинална и уникална, но ще си позволя да се обърна с поздрав към всички, които обичат Дома на хумора. На първо място ще си позволя лично да се обърна към госпожа Татяна Цанкова, към нейният екип, към тези, които подкрепят и помагат и партнират на Дома на хумора, който е единственото уникално място, не просто в България, не просто в Европа, а в цялата Вселена, поне не сме получавали информация, че някъде на друго място съществува такъв дом. И аз ще си позволя преди да поздравя и творците, които участват в това, мисля, безспорно впечатляващо по своя характер и съдържание биенале, да цитирам госпожа Цанкова от снощи. Защото тя каза нещо, което трябва да кънти в умовете и най-вече в сърцата и в делата на всички. Без значение къде сме и каква роля заемаме. Ролите често се сменят, но човеците трябва да продължават да бъдат такива. Нейното послание беше: пазете Домът на хумора и сатирата, грижете се за него,
защото всички ще признаем, че където и да попитаме някой за Габрово, това, което първо ще каже, е, че е столица на хумора и сатирата и че това, с което свързва Габрово, е дума на хумора и сатирата. Така че мисля, че това е не просто задължение, това е нещо като съдба. А който веднъж е разбрал, че смехът е здравословен, трябва да сме здрави, за да можем да вървим напред, освен това е нещо, което вдъхновява и усмихва, мисля, че няма да има нужда от много, много усилия. Аз няма да правя обещания, но съм сигурна, че тази сграда, този дом заслужават много повече от това, което има в момента. Заслужава от инвестиции и се надявам, че ще ги получи, защото те са важни. И тъй като много говорих, само, госпожо заместник министър, да ви кажа, че това, което обещахте, те ще си го търсят, да знаете, не забравяйте. Те си търсят наследството и няма да ви оставят. И сега, не по задължение, а с огромно удоволствие, имам честта да открия 22-то биенале на хумора и сатирата в изкуствата. Чувствам се прекалено малка, макар че съм на малко повече от възрастта на сградата на дома на хумора и сатирата, за да говоря за хората, които с таланта и с гениалността си могат да творят и да ни усмихват. Още веднъж честит празник на всички! Мнозина от вас присъствали на откриването на предишното биенале през 2013 година. Се спомня щастливата усмивка на лауреата на голямата награда Златният езоп Джемалетдин Йылдыз от Турция. Тогава неговият плакат Лабиринт в една конкуренция с 450 творби на автори от цял свят успя да пребори конкуренцията и да спечели голямата награда. Действително, първо участие в биеналето, първо злато. Затова се иска не само късмет, а дълги години опори труд и огромен талант. Съгласно статута на Международното биенале, лауреатът на голямата награда получава правото да представи своя самостоятелна изложба на следващото издание. И тя е тук, зад вас. На цялата стена са изложени 25 плаката, сътворени от господин Джемалетдин Йылдыз през последните 2 години. Много ми е драго, че съм при вас. Много съм щастлив, аз отново съм сред вас. По тези земи. Bu müzeye katıldığım yarışma bana yeni çalışmalar yapmak için fırsat verdi. Ondan sonra sosyal posterler yapmaya başladım. Ve şu an sergilediğim işler o süreçten sonra ortaya çıktı. Когато научих за този музей, в мен възникна идеята да започна да намеря начин как да се свържа. И оттам така започнах подготовката за моето първо участие, от което съм много доволен. Bunun için müzeye tekrar teşekkür ediyorum. За всичко, което получих от тук, изказвам моята благодарност. Татьяна, кишелине, музей ишин, бъжнижам, бир кютубане, ичин бъжнижам, и китам яхтък. 40 senedir bize bütün karikatüristlere, Türk karikatüristlere yardımcı olan Sika Hanım için küçük bir armağan yaptık. Onu da müzelerine kabul ederlerse bizi sevindirirler. Искам да направя, да поднеса един подарък на Татьяна във връзка с 40 годишната, през което време на нас ни помагаше госпожа Синка и ние перикатуристите от Турция направихме една малка книжка, която аз тук сега да поднеса. Заседанията на международното жури на 22-то издание на биеналето. 11-членното жури под председателството на професор Тодор Бържиев работи усилено, успя да прегледа 1565 получени творби
на 713 автори от 55 страни. Присъдени бяха и 22 награди. Но за тях малко по-късно, а сега няколко думи и за журито. И тази година ви представяме една извънконкурсна, извънредна изложба, сътворено от журито. Подредена е в лявата част от входа. За първи път показахме такава изложба през 2011 година, творби на членовите на журито. Тогава тя се прие добре и от организатори, и от гости и решихме да продължим тази традиция. Така че и тази година показваме карикатури от Чавдар Георгиев и Валерио Фурто, плакати от професор Върджиев, платна от Десислава Дикова, Кръстю Тодоров и Йорданка Шиякова, фотографии от Светослав Драгиев, скулптури от доцент Емил Бачински. Наш гост е професор Върджиев и сега искам да му дам думата да каже своето мнение за представените творби, за биеналето, какво ги разсмя, какво ги разплака, какво ги... Заповядайте тогава. Силно съм развълнуван. Уважаеми господин Сирак, уважаема госпожо Христова, уважаема госпожа Царкова, скъпи почитатели на комичното изкуство, драги колеги, скъпи награждени творци, поздравявам ви и аз с днешния празник, откриването на биеналето на уморисателите и награждаването на уморец. 22 издания на смеха, това никак не е малко. Дори не си спомням по-старо биенале да съществува в България. И още по-важно, благодарение на дълновидната културна политика на мъдрите ръководители на града и на дома на хумора, то стоя през годините на всякакви бури и ветрове. Надявам се да оцените усилията ни да подберем най-доброто и настоящата колекция да е достойно продължение на досегашните издания. За мен беше чест да бъда част от международното жури. Всъщност на журито се пада отговорността за визията на тази прекрасна експозиция, която откриваме днес. Както и за наградите, разбира се. Надявам се изборът ми да е успешен и творбите на артисти да бъдат интерес и усмислени не само на жителите на града и на гостите му. За успокоение на авторите на отклонените творби ще цитирам Ал Пачино. Като гледам какви работи харесвате, направо съм горд, че не ме харесвате. Честито на наградените и нека тези отличия ги амбицират за още по-големи стойностни творби в областта на комичното изкуство. Честито и на госпожа Цанкова за снощната и награда почетния знак на град Гъброво. Искам да поздравя моя най-скъп приятел, маестро Георги Шапкънов, автор на великолепния златен едок. Завиждам на наградените с него. Честито на всички наградени. И ще завърша с великия Чудомир. Най-празният от нашите дни е оня, в който не сме се смели нито веднъж. Благодаря за топлото гостоприемство. Поздравления за вдъхновението и всеотдайността на госпожа Татяна Цанкова и нейния усмихнат екип. На добър час, приятели! Thank you.
6 държави. Доказателство за нарастващата популярност на биеналето е фактът, че 250 от участниците за първи път изпращат свои творби и са млади хора. Близо 500 от творците даряват свои творби за фонда Хумор на народите, за които сърдечно им благодарим. А сега нека да видим кои са най-добрите от тях. И започваме с специалните награди. В продължение на 6 издания на Международното биенале, софийската фирма Inter Data Systems връчваше награда за смешна фотография. От 2013 година нейната наследница Фотографски системи ООД пое щафетата да отличава най-добрите творби в раздел фотография. Тогава, на 21-то биенале, големият брой качествени фотографии буквално изкушиха управителя на фирмата и вместо една награда по статут, той присъди две. Тази година изненадите са още повече. Наградите са не една, не две, не дори три, а цели 4. Както се казва, дай Боже всеки му такъв щедър спонсор. Трета награда на Фотографски системи ООД за смешна фотография, статив за снимане с смартфон и диплом, се присъжда на Галина Сметковская, Русия. За съжаление, в отговор на нашата покана, госпожа Сметковская ни писа, че е възпрепятствана да присъства и изтъкна една много уважителна причина. Преди месец е станала майка, грижите за бебето ни позволяват дълго да се отделя от него. Ние пожелаваме да е здрава, да отгледа една хубава и щастлива рожба, а наградата поемаме ангажимента да изпратим веднага по почтата. Втора награда на Фотографски системи ООД за смешна фотография, професионална фотографска чанта и диплом се присъжда на Борис Никитин, Русия. Няма шега, руснаците са действително добри във фотографията, с редовно и с желание участват в Международното биенале. Видяхте наградата. За съжаление, Борис Никитин не можа да присъства лично. Само ще ви кажа, че той е лекар по професия, но с фотография се занимава от 35 години, член е на Съюза на художник фотографите на Русия. Творбите му са показвани с успех в галерии на 28 държави в цял свят. Участник е в 130 престижни фотоконкурса и има над 100 награди. В Габрово едно участие, второ участие на третото награда. Така. Първа награда на Фотографски системи ООД за смешна фотография, професионална фотографска раница и диплом се присъжда на Радосвета Калинова, България. Благодаря. Това е Спарта, се казва творбата на 28-годишната Радосвета, член на Бургаската фотографска общност. Млада е, но вече 7 години се занимава професионално с фотография и даже води обучителни курсове. Вече е представила и първа самостоятелна изложба и участва в международни изложби и фотоконкурси. Печели сребърен медал в Фотоакадемика 2013 и първо място в фотоконкурса Кукерландия 2014 в Ямбол. Наградата ще връчи управителят на Фотографски системи, господин Светослав Драгиев. За друга творба. Награда на Фотографски системи ООД за творба с особено отношение към фотографията. Това е комплект от 15 дизайнерски рамки за фотографии и диплом и тя се присъжда на
Александър Шмидт, Русия. Няма изненада, че отново руснак. Роден, отраснал и завършил образованието си в Витебск, Беларус, но вече 15 години е жител на Москва. Кандидат на физико-математическите науки, работи в сферата на бизнес-образованието и понеже не е щатен художник, рисува, цитирам, когато си иска и каквото си иска. Член е на Международния клуб на карикатуристите Картунион, освен че смята вярно и рисува отлично, има и още един талант. Пее, композира и стихоплетства. Има участие и награди в конкурси и фестивали за авторска песен. Человеку, родившемуся в Советском Союзе, мне очень приятно получить премию в Габрово, которая является столицей юмора и остается столицей юмора. Большое спасибо за этот приз, огромное спасибо. И как человеку, родившемуся в Советском Союзе, во мне перемешано, наверное, все. И русская кровь, и что-то от белорусов, немножечко что-то от евреев и что-то, наверное, от грузин в том плане, что в Грузии есть такое слово «алавирды» – ответный тост. Мне подарили рамки, я тоже хочу подарить рамки. Но не пустые. Пускай эти рамки висят в офисе фирмы, и они помнят о том, что был такой случай. Я приезжал в Габрово. Не бяха много нужни преводи, за да разберем, че имаме ответен жест от много рамки. Благодарим. Така, аз искам да благодаря отново на хората виновни за това, което се случва в Габрово, за това, че всъщност направиха за мен този град, един от любимите ми градове в България. И да кажа, че наградите се увеличават, но всъщност това не е наша прищявка. Наградите се увеличават поради това, което виждаме, когато журираме. Искам да пожелая на всички участници и всички свързани с биеналето тази тенденция да се развива в бъдеще. На Международното биенале за млад скулптор и за скулптура са отчертени от един верен партньор на Дома на хумора и сатирата и биеналето, който с удоволствие и постоянство подкрепя изявите на млади хора и на утвърдени творци в изкуството. Фирмата Скални материали АД Русе в пето поредно издание на биеналето присъжда своите две награди, а ние се радваме, че изборът тази година падна върху двама талантливи българи. И така, наградата на Скални материали АД за млад скулптор, 1000 лева и диплом, се присъжда на Красимир Методиев, България. Той е родом от Карлово. През миналата година се дипломира в Великотърновския университет със специалност скулптура, курса на професор Стефан Лютаков. Бързам да кажа, също лауреат на Международното биенале, член и председател на международно жури, радваме се, че студентите му следват неговия път. Красимир Методиев има 12 участия в групови изложби, 6 участия в симпозиуми по скулптура, като единственият български представител в Международния студентски симпозиум в Сеул, Южна Корея. Лауреат е на наградата на Великотърновския университет, на наградата за млад автор в пролетния салон на Великотърновските художници, има номинация за скулптура от националната изложба конкурс за наградите на Алианс България. Сегашната му награда е за неговите цигулки.
Наградата ще връча изпълнителният директор на Скални материали АД Русе и член на международното жури, професор Венелин Терзиев. Здравейте всички! Искам да благодаря на международното жури, на Скални материали Русе, с които като студент сме работили косвено в младежките симпозиуми в Разград, в Исперих, с техни материали. И разбира се на дома на хумора и сатирата Габрово, който предоставя една невероятна възможност на младите художници на световно ниво. Благодаря ви! Наградата на Скални материали АД за скулптура 2000 лева и диплом се присъжда на Николай Цветанов, България. Радваме се, че и в това издание на Биеналето има отличен Габриец. Неговата творба «Майка, двуглави птици» впечатли журито със своя замисъл, простота и изящност. Николай Цветанов е добре познат творец в Габрово и не само тук. Завършил е специално скулптура в Великотърновския университет, член е на Съюза на българските художници, участва в повече от 50 регионални и 40 национални изложби в България, представя свои творби в Германия и Австрия, има участие в 6 международни симпозиума по скулптура, лауреат е на 5 награди. Международното биенале участва за 8-ми път. Благодаря на Дома на хумора, благодаря на журито за наградата, също така и на спонсорът. И съм особено щастлив, тъй като това е втората ми награда от Биенале за скулптура. Информационният седмичник на Северна България се наложи трайно сред печатните издания. Вече 11 години публикува актуални новини с фокус върху проблемите и събитията в областните градове и малките селища на Север от Балкан. Заслугата отново е на неуморния професор Венелин Терзиев, който е негов главен редактор, и на екипа журналисти и кореспонденти, ръководен от господин Марин Пейчев, на когото също благодарим. И така, наградата на вестник Форум за скулптура 1000 лева и диплом се присъжда на Георги Пасев, България. Георги Пасев живее и работи в Русе, завършил е живопис в Великотърновския университет при професор Николай Рощуклиев. Още от студентските години се изявява в различни области на пластичните изкуства. Има 55 участия в изложби и конкурси в страната и още десетина в Австрия, Германия, Унгария, Украина, Румъния, Франция, САЩ и други. Член е на Съюза на българските художници и от миналата година е председател на Дружеството на русенските художници. Лауреат е на 5 награди за живопис и скулптура, сегашната, 6-та и за творбата му «Преносим ангел». Добър ден на всички усмихнати хора, които виждат днес тук. Благодаря за оказаната чест. Все пак наградите трябва да се приемат на шега, с изключение на наградите, които дава Дума и хумора и сатира, защото това са най-сериозните награди. Благодаря. Много награди, но приятните изненади от Русе не свършват до тук. Професор Терзиев ни е довел един скъп гост, скулпторът Зюхтю Калит, който пък има изненада за Дома на хумора. Заповядайте. Зюхтю Калит е добре познат на любителите на изкуството. Завършил е скулптура в Великотърновския университет и от 81-а година работи на свободна практика. Твори основно пластика от мрамор, гранит, риолит, варовик, участва с малки пластики в международни изложби и пленери в Румъния, Турция, Франция и Италия. Негов траен пътеводител е мисълта на великия Микеланджело. Скулптурата е лесно изкуство. Трябва само да отнемеш излишното от камъка. Господин Калит е убеден, че няма значимо изкуство, без в него да е заложена добра идея.
Интересен факт от биографията му, в продължение на 25 години, той успешно съчетава изкуството и спорта. Майстор е на лъкове и треньор по стрелба с лък, като е бил и треньор на националния отбор на България. Има думата сега господин Калит да каже какво ни е подготвил. Уважаеми домакини, скъпи гости, драги колеги, особено ми е приятно, че днес се намирам сред вас и съм поканен като почетен гостин на 22-то издание на Международното биенале за сатирична пластика и то благодаря на господин Кирилев. Пожелавам на колегите успех, на домакините много приятно настроение. Поднасям един скромен подарък на домакините. Аз съм канен нова година, но понеже не работя в сферата на сатиричната пластика, това е целият дар за фонда Хумор на народите на Дома на хумора и сатирата. Благодаря! Веднага опрощаваме греховете и греховните помисли. Сега има думата професор Терзиев. Това научно звание не звучи малко изкуствено. Уважаема госпожа Комет, уважаема господин областен управител. Не защото съм роден в този край, а защото тук преди повече наистина години намерих добри приятели. Започнахме да работим, мисля, успешно и добре с Дома на хумора и сатирата. Струва ми се, че в днешния ден трябва да дадем едно специално внимание на нейния ръководител. Не защото човешкият живот винаги е едно колело. Ту си отдолу, ту си отгоре. И Таня Цанкова в последните, май всички години на Дома на хумора и сатирата е свързана с него. И не за това, че Общинският съвет е направил почетен и е пръчил почетен знак на Грабово, но мисля, че в нейния роден дом, който е Дома на хумора и сатирата, просто да ръкопляскаме за нея и да я благодарим за това, което прави за Грабово и за държавата. Тя е тръгнала в последните 5-6 години май да се пенсионира, но не се случва. Подаръкът е скромен. Една картина, която да се зарцава, инструменти, които да й помагат да се зарцава по-добре, а на всички вас здраве и успех! Ценете го този човек. Аз може да не съм тук, но ако вие умеете да работите по начина, по който аз работя с него, ще го имате за вечен приятел. Благодаря. За седми пореден път Габровското сдружение Планета Габрово присъжда награда за карикатура на габровска тематика, за философията на Габровеца и за неговата най-отличителна черта – габровският хумор. Наградата на дирекцията Национален парк Централен Балкан, 3-дневно пребиваване в Националния парк Централен Балкан и диплом се присъжда на Иля Березницка с Литва. Оказа се, че нашият лауреат е най-известният литовски художник-аниматор, режисьор и сценарист, работещ също в областта на графиката, карикатурата и илюстрацията.
Творческият му път минава през постовете на арт-директор и шеф-аниматор на Литовската киностудия, на Московската киностудия, на студио Анима в Израел, на телевизионно студио в Норвегия и анимационно студио в САЩ. Режисьор е на 14 анимационни филма, повече от 40 години и илюстратор на книги за 7 издателства в Съединените щати, 2 в Литва и 2 в Израел. Лауреат е на 6 престижни награди от международни фестивали на анимационното кино, носител е на 11 награди за илюстрация и карикатура. Член е на Литовските, Съюз на архитектите, Съюз на художниците и Съюз на кинодейците. По-настоящия ми доцент във Вилнюската академия, художествена академия, миналата година е отличен с престижната държавна награда за заслуги към Литва. Наградата ще връчи директорът на Национален парк Централен Балкан, господин Генчо Илиев. You know, I'm from a small country, Lithuania, so I will speak, I will try to speak in Lithuania. If somebody understood, кто-нибудь понимает по-литовски? Аз идвам от една малка държава. Очень хорошо, буду говорить по-литовски долго. Но страхувам се, че няма много да ме разберете, ако говори на литовски. Те имате кашка, те го обаял на Сърбюржус, да бъдете те Гюржус. Те габлове го обриза, те че го обридал, когато е пещей. Те го романтишка килене и Ryšim su nepriklausomybė, Lietuvos nepriklausomybė, o dabar aš vėl Gabrave. Ačiū už tai Gabrava. Spasimo Gabrava za eta. I will tell once more in English. Okay. If, okay. Wait, in Russian? Okay, in English, from English, okay? It was long years ago, I get a prize in Gabrava. Преди много години получих награда в Габрово. And it was start just independent in Lithuania. И тъкмо бяха времената, когато Литва започна да става независима държава. And of course it was very romantic story for my private love when I came to Габрово. Моето идване тук беше много романтична история, тъй като дойдох с приятелката си. And how I tell it before it was pretty and young, now it's just... Кажа, преди това бях млад и красив, сега обаче съм само красив. Now it's just pretty. So, yes, and once more I came to Gabrova from още the beginning. Още един път съм в Габрово. And it's then my young days, I mean. And I want to say, remembering is what hold us in this life. Да, и всъщност това посещение ми припомня живота като млад. Какъв беше живот? So, thank you, Gabrova, for this. Благодаря ви, Габрова. Габрова. Аз искам да благодаря на всички творци, които работят в тази така важна за нас сфера опазването на околната среда. Да пожелаем на господин Березниска с приятно прекарване в Национален парк Централен Балкан, което е част от наградата му. И ще му дам също така комплект материали да се запознае с парка и с неговата уникална природа. Благодаря. Small catalog of Lithuanian animators. I want to present the director of the museum. Small country, small booklet. Вече в четвърто издание на Биеналето Министерството на здравеопазването е съорганизатор и партньор на този международен форум. През 2009 година бяха учредени две тематични награди, отличаващи творби, насочени към борбата с пороците. Наградата на Министерството на здравеопазването за карикатура, насочена срещу злоупотребата с алкохол, 500 лева и диплом, се присъжда на Паоло Дел Понте, Италия. Той е карикатурист и илюстратор със световна известност и идва от малкото италианско градче Тренто. Художник с характерен стил, предпочиташ монохромната техника, работата с молив. Творбите му са ярки, запомнящи се, провокативни и внушаващи послания. Hi,
I am very happy to be here because I heard about Gabrovo Town and the Gabrovo Museum of Humor since many years ago. And много съм щастлив да бъда тук, тъй като чувам, слушам за Габрово от много години. And was a little dream for me to come here. And now I'm here, so I am very happy. Ето вече съм тук, затова съм и много щастлив. The curious fact about my cartoons is that my cartoons very often look like absurd because I come from surrealistic history about art. Обикновено моите карикатури са абсурдни, тъй като аз се базирам повече на сюрреалистичното изкуство. And the fact about my cartoon won the prize is against alcohol abuse. I'm not alcoholic, but I love very much wine. И абсурдното е в това, че моята карикатура, която е наградена, трябваше да се бори срещу алкохолизма, но фактически, въпреки че не съм алкохолик, много обичам виното. By the way, I'd like to say you that the humor, humoristic language is the right key for entering the soul of person. Искам да кажа, че хумористичното изкуство е истинският ключ към душата на хората. And humor must be messenger of peaceful and happiness. Our world need too much now. Нашият свят се нуждае твърде много от хумор, тъй като той носи само мир и благоденствие. Because the last time I traveled somewhere for prizes for tourists too, and I met beautiful people, but in bad situation. And the bad situation is just about violence and war. Тъй като аз съм пътувал много, на много различни места. Хубави хора срещам, но те се намират в ужасна ситуация, ситуация на война. So I hope that humor help the world for the better way. Така че вярвам, че хумора ще помогне за създаването на един по-добър свят. Thank you again, Gabrovo. Много благодаря. Другата награда на Министерството на здравеопазването за карикатура, насочена срещу употребата на тютюневи изделия, 500 лева и диплом, се присъжда на Ириен Трендафилов в България. Той е родом от Пловдив и първата си карикатура публикува едва 15 годишен. През годините сътрудничи на почти всички български вестници и списания, дори на руската преса. Представил е 4 самостоятелни изложби, а за последните 5 години има 20 награди и премии. Творбите му влизат в селекциите на престижни конкурси за карикатура в Италия, Белгия, Турция, Македония, Русия, Украина, Мексико и други. Участва в ежегодната национална изложба карикатура, като през 2011 година печели голямата награда на СБХ, а през 2015 е отличен с наградата на Столична община на името на Доньо Донев. Редовен участник е в Габровското биенале от първото му издание през 1973 година. Започна моята благодарна реч с последното изречение на че съм от първото издание 79-та година. И тогава, освен че видях голяма международна изложба на живо, видях и броя Тодор Живков на живо отблизо. Неговата дъщеря Людмила Живкова на живо, тя беше вече председател и откриваше тук изложбата. И няма да забравя, имаше един вид от това време, кой се бил скъсал смях в бюджета на община Габрово. Защото имаше един купон, който беше нещо невероятно. Мисля, че в хотел Балкан всички и публика има чувство, че присъства на този невероятен купон. Благодаря естествено на журито, на Дома на хумора и сатирата, че ги има. Наложи се така, последните години съм пътувал доста и вида някъде музей, Оф Картун, там нещо. Друг музей, свързан с нашето изкуство. Ей Богу, тогава оцених какво значи Габровският дом. Такова чудо няма в целия свят. И говоря само като материална база,
говоря с изложбите, които правили това, с архива, който има, и просто с гордост така, от други очи видях, явно трябва, никой не е станал пророк в собственото си село, за да оцениш какво притежаваме. Желая здраве на всички и ни пушете, защото е пророк и ни убива. Продължаваме. Lions Club Габрово се включи в наградния фонд на Биеналето през 2013 година с награда, отличаваща творба на млад автор. Похвална е инициативата да се подкрепя прохождащи таланти в хумористичното изкуство. Надяваме се, че тази награда ще бъде стимул за много млади автори да представят свои творби в следващите издания на Биеналето. Тази година наградата Млад талант на Lions Club Габрово 500 лева и диплом се присъжда на Лора Янева, България. Млада, красива и талантлива, а нейните котараци впечатлиха журито от пръв поглед. Лора живее и работи в Бургас и изглежда, че пътят и в изкуството... Изглежда, че пътят и в изкуството е предначертан още от люлката. Едва на 6 дни майка, която е художничка, я води в художествена галерия на изложба и изглежда Лора и наследила пък и нейния талант. Завършва графика в Великотърновския университет, после и магистратура по графичен дизайн при професор Пеню Пенев. Членува в групата на бургаските художници, толкова млада, а вече има 5 самостоятелни изложби зад гърба си и награда за млад художник в Бургас. Освен с рисуване, се занимава и с изработване на ръчни уникати от природни материали и дори води школа бижута за възрастни. Наградата ще връчи президентът на Lions Club Габрово, госпожа Доротея Комитика. Ами, искам да благодаря на всички и най-вече на журито, което ме оценило. Има е наредило толкова имените художници, автори са световно известни, те имат много награди. Съм много поласкана. Благодаря на всички, че сте празни. Уважаеми дами и господа, приятели, щастлива съм, че като президент на Lions Club Габрово имам честа да връча награда за млад автор. Lions Club Габрово е част от международната организация Lions Club International, най-голямата благотворителна организация в света. Второ поред Биенале ние връчваме тази награда с надеждата да сме част от причината младите хора да остават в България и да ни радват с изкуството си. Благодаря. Предишното издание на Международното биенале през 2013 година още един габровски клуб учреди своя награда, оригинална и в габровски стил. И сега втората поред награда на Ротари клуб Габрово, габровски куфър и виза за цял свят, 100 евро джобни пари и диплом, се присъжда на Николай Младенов, България. Трябваше да бъде тук господин Младенов, за съжаление не го виждаме. Няколко думи за него. Той е професор, доктор по изкуствознание и изобразителни изкуства, ръководител на катедра плакат и визуална комуникация в Художествената академия. За последните десетина години има представени творби в над 30 изложби в България и чужбина. Студентите му вървят уверено по неговия път и вече самите те печелят награди. Отличението му плакат носи название «Малко алкохолизъм». Давам думата на президента на Ротари клуб Габрово, госпожа Камелия Попова. С тази виза на Ротари той може да посети всяка една държава, всеки един град, тъй като Ротари е в целия свят. Затова е визата
без виза за цял свят. Чести празник! Това бяха наградите, връчване от партньори и спонсори на Международното биенале. На лауреатите честито. Нека следващият музикален поздрав бъде специално за тях. Ще чуем Ragtime от Скот Джонсън. Интересите и заниманията му са от живопис до филмови проекти, от писане на разкази до музика, която особено го вълнува. Той свири на кавал и даере и заедно със свой оркестър участва в различни конкурси. Свири с музикални групи в страната и чужбина. Сценарист и режисьор е на късометражни, пълнометражни, документални филми, както и на телевизионни програми. На някои филми, освен че пише сценарии и композира музиката, участва и като актьор. Свои творби е представил и в Турция, във Франция, в Австрия. Наградата ще връчи директорът на Дома на хумора, госпожа Татяна Садрова. За мен е чест да връча тази награда за една превъзходна творба, която ще видите на горния етаж. И ви много моля да пазите тишина, защото следват още по-големите награди и трябва да бъдем уважителни към авторите и към музикантите. Merhaba. Gabrielo'yu İstanbul'da konuşmaya başladık bir süredir. Ben kediler çiziyorum. Bana dedi ki arkadaşlarım artık kuyruğu kesik kediler çizersin. Когато започнах да правя най-напред карикатурата, предупредиха ми, че трябва хорките, които правят, да бъдат с отрязани опашки.
Bahçenize geldim dün. Cervantes, Don Quixote ve o dünyayı gördüm. O tişörtümle geldim. Teşekkür ediyorum. Видях си да прави снимка тук с Дон Кихот, с Настердин Хожа и ми беше много приятно това с вчера направих. Тешекю адио. Много ви благодаря за всички. Министерството на културата е най-дългогодишният съорганизатор на Международното биенале. Още през далечната 1977 година тогавашният комитет за култура се включва в организацията и наградния фонд по една награда във всеки раздел на биеналите. Имахме уверението на заместник министър доцент Бони Петрунова, че лично ще връчи наградите, но неотложен ангажимент не й позволи да дойде в последния момент, но спокойно има кой да връчи наградите. И така, наградата на Министерството на културата за плакат, 1000 лева и диплом, се присъжда на Марцелина Риделек Полша. За съжаление, госпожа Риделек бе възпрепятствана да получи лично наградата си, която ще изпратим. Но ние се свързахме с нея и научихме, че е завършила Академията за изящни изкуства в Катовице, представила е много изложби, редовен участник е дори в триеналето на сценичния плакат, лауреат е на 8 награди от конкурси, силна е в плакатите на екологична тематика, какъвто е и награденият спрете замърсяването на въздуха. Биеналето участва за четвърти път. Наградата на Министерството на културата за фотография, 1000 лева и диплом, се присъжда на Арас Язанджа, Турция. И негото няма, за съжаление, но ще кажа, че това е най-младият лауреат на биеналето, едва на 21 години, още студент. Той всъщност е художник, но е преминал обучителни курсове по фотография. От малък взема уроци по рисуване, следва изящни изкуства в университета Мармарах, Истанбул. Наградената му фотография е с название Времето. Преминаваме нататък. Наградата на Министерството на културата за графика и рисунка, 1000 лева и диплом, се присъжда на Иван Янев, България. Той е роден в Кърджали, но е учил в нашия край, завършил е средното художествено училище в Трявна и после художествената академия със специалност дърворезба. Въпреки че се ориентира към живописта и скулптурата, наскоро проектира новия иконостас в храм Успение Богородично в квартал Гледка Кърджали, където служи отец Боян Сарев. От 1990 година редовно участва в годишните изложби на Съюза на българските художници, конкурси, биеналета и пленери по скулптура. Излага творбите си в частни галерии у нас и в чужбина – в Германия, Чехия, Сърбия, Гърция, Япония. През месец март тази година откри своя изложба в зала Средец на Министерството на културата, а след Габровската награда през юни ще гостува с изложба в родния си град Кърджали. Пътят и към живописта, и към скулптурата, и към дърворезбата минава през рисунката. А портретът на Радой Ранен показва колко е добър нашия лауреат и в този жанр. Наградата ще бъде връчена от областният управител на област Габрово, господин Николай Сирак. Благодаря за наградата. Тази награда също имам признание за училището, на което съм възпитан в Трявна. И съм много горд, че съм израстал в началото на кариерата, съм тръгнал тук в този край. Благодаря ви много и успех на другите биеналите. Наградата на Министерството на културата за карикатура, 1000 лева и диплом, се присъжда на Михай Игнат, Румъния. Господин Игнат дебютира в карикатурата през 1987 година, когато и за първи път изпраща своя творба за участие в Международното биенале,
Той не публикува в пресата, рисува изключително за международни конкурси, за карикатура. Наградите му буквално валят. След промените на системата в Румъния се ориентира към политическата карикатура. Той бе възпрепятстван да пътува до тук, но наградата ще му бъде изпратена. И продължаваме нататък. Наградата на Министерството на културата за скулптура 1000 лева и диплом се присъжда на Огнян Петков, България. Той е роден, живее и работи в Бургас, завършил е художествената академия през 1991 година, член е на СБХ, има 15 участия в симпозиуми по скулптура и 4 пленера по живопис, както и творчески специализации в Германия и Франция. Представил е 10 самостоятелни изложби в страната и чужбина. Независимо от материала, с който работи – камък, бронз, желязо, дърво, крайният резултат е винаги оригинален. Хобито му отново е свързано с скулптурата. Единственият в България, който прави оригинални барбекюта, вече 50 на брой от най-евтиния материал, от скраб, съвсем по-габровски. Така че ако някой има желание, може да поръча. Господин Петков ще има честа да получи наградата си от ръцете на друг скулптор, професор Чапканов. Аз се чувствам щастлив, че мога точно на този човек да връча наградата, защото го познавам, както се казва, от малък и той заслужава. А пък вие всички бъдете благословени и да пребъдем пък после събитие. Добър ден на всички. Вълнувам се много, особено когато съм моя учител. Винаги съм се чувствал се едно се намирам пред iPhone да такова. Искам да благодаря на моите учители и тъщата, която ми докара от тук. Честит празник на всички. И наградата на Министерството на културата за живопис 1000 лева и диплом се присъжда на Георги Йорданов, Жоро, България. Той е роден в семейството на художник и съжителства с художничка, живее и работи във Варна. Казват, че е най-енигматичният художник в съвременната ни живопис. Има осъществени 26 самостоятелни изложби в галерия в София, Варна и Пловдив, както и в редица галерии в Лондон, където е особено оценен след едногодишното му творческо пребиваване. Двукратен лауреат е на награда за живопис от националните гради на награди Алианс България, както и на награди на различни галерии. Награда за измислените образи в платната си той казва: всеки, който гледа човека в очите, значи е честен към него. Затова всички герои от картините ми гледат зрителя в очите. Това е второ отличие за господин Йорданов от Международното биенале. През 1995 година той спечели наградата за живопис, 12-тото му издание. Наградата ще връчи председателят на Международното жури, професор Тодор Върчиев. Честито, Георги, да си жив и здрав! Благодаря се! Честит празник на всички весели! Наградата на град Габрово е учредена и се връчва редовно от 1997 година. Община Габрово, като съорганизатор на Международното биенале, винаги е подкрепяла този уникален международен форум. През 2005 година към статуетката Гаскар, Габровският Оскар, беше добавена и парична премия. И така, наградата на град Габрово, статуетката Гаскар, 1500 лева и диплом, се присъжда на Лекс Древински, Германия.
Художникът е добре познато име сред гилдията на графичните дизайнери. Един от доказаните майстори на плаката, за когото България не е чужда. Редовен участник е в международното триенале на сценичния плакат, което се провежда в София. Роден е в Чечен, дипломира се в Познан, през 85-та година е емигрира в Западен Берлин, където завършва графичен дизайн. Доктор по изящни изкуства, професор във факултета по изящни изкуства в Потсдам. Участва във всички големи световни изложби на плаката, представил е над 50 самостоятелни изложби в десетки държави. Има 130 награди от конкурси. Неговите плакати са много минималистични и изчистени, само силуети и един добре премислен визуален вид. Радваме се, че именно царят на комедията Чарли Чаплин е наградения негов плакат. За съжаление, преподавателските му ангажименти не му позволиха да пътува до Габрово, но ще си получи наградата. По традиция, наградата на град Габрово връчва председателят на Общинския съвет Габрово. Затова ще дам сега думата на госпожа Лена Георгиева, която държеше лично да приветства творците и лауреатите. Заповядайте. Възможността, въпреки че господин Тревински не е тук, да благодаря, да приветствам първо всички с добре дошли в нашия прекрасен град, с добре дошли на 22-то международно биенале на хумора и сатирата в изкуствата. Искам да поздравя всички автори, наградени и дори тези, които не са наградени, но на които ще се насладиме на творбите, за интерпретацията на хумора и сатирата в техните творения. И с една мисъл на Виктор Юго, който казва, че смехът е слънцето, което прогонва зимата от лицата на хората. Се надявам днес ние всички да бъдем така усмихнати и с настроение и да се насладим на празничния ден и на изкуството, което е изложено сред нас. Честит празник на всички! На миналото биенале Златният езоп пътува за Турция. От тази година сме горди да съобщим, че той остава в България. За седми път от 22-те издания на биеналето българин печели голямата награда. И така, голямата награда, статуетката Златният езоп, дело на професор Георги Чапкънов, 2000 лева, диплом и самостоятелна изложба на следващото биенале през 2017 година се присъжда на Николай Ангелов, Гари, България. Оспорвана конкуренция с таланта на 478 участници от 46 държави и техните 723 селекционирани творби, господин Ангелов заслужено спечели овациите на журито и завоюва най-голямото отличие със своята живописна творба «Господарят на света». Ето и самия творчески процес – мисъл, вдъхновение, прецизност. Няколко думи за лауреата. Роденя, живее и работи в Бургас. Завършва Великотърновския университет със специалност скулптура, но е трайно увлечен от живописта. Член е на Дружеството на бургаските художници и на Българското иконографско сдружение. За последните 5 години е представил 12 самостоятелни изложби, има над 40 участия в общи изложби у нас и в чужбина, както и 7 участия в пленери по живопис. Миналата година печели наградата на Съюза на българските художници за млад автор на биеналите Бургас и морето. Похвално е и друго негово дело. Гари проектира и изписва параклиса Свети Пантелеймон в Карлово,
параклиса Свети Архангел Михаил в Сопот, църквата Рождество Богородично в село Братово и църквата Света Богородица в град Средец. Техниката на Гари е интригуваща. Това е дълго търсен стил и похват. Уникален, запомнящ се, разпознаваем почерк. Художникът обича хората, наблюдава ги и рисува не просто портрети, а състояния. Искам да рисувам душата на хората, казва той. За него женските и детските образи въплъщават чистотата и невинността, красотата и поезията в живота. Интересно е, че във всяка една от изложките му присъства и капитанът, почти като талисман, но това е обяснимо за човек, дълбоко свързан и израснал край морето. Наградата ще връчи председателят на Организационния комитет на Биеналето и кмет на община Габрово, госпожа Таня Христова. Усмихнати творби, които да ни зареждат с оптимизъм.